Ало, Ало, здравейте! Александър Кръстев ли на телефона? аз съм, да, здравейте. Здравейте, господин Кръстев. Доби е? Коя Доби? Коя Доби? Доби от дружба, с рождения ден, Фейсбук, събитието. Тази Доби. Здравей, Доби, много ми е драго. Слушам те. Господин Кръстев, аз разгледах вашия сайт и видях, че се интересувате да издавате млади автори. Аз понеже пиша, така, имам талант и да чудих се, дали искате да ми издадете една стихосбирка. Доби, доста интересно предложение предвид ситуацията. А, колко е голяма тази стихосбирка? До момента съм написала 30 стихотворения, 3 серии по 10, но нали знаете, цялото всичко това с рождения ден, много ми се иска да е готова до тогава, ако е възможно. Виж са, м, малко е кратък този срок, не мислиш ли? А, окей, добре, значи, ето какво се разбираме. Пращаш ми текстовете на мейла. Имаш ли с какво да запишеш? Да, да, да. Значи alex at asчета.com Окей. и аз утре в рамките на деня ще ги погледна тия стихотворения и ще ти върна обратно мейл какво съм решил. Съгласна ли си така да направим? Много добре, супер. Много ще се радвам. Благодаря ви много и нали знаете, чакам ви на рождения ден, вас и целият екип, къщи. Разбира се. А, ами, то значи ще се видим там. Ще си носим снежанка, както се казва. И така, благодаря ти, че се обади. Хубава вечер ти желая и утре ще си пишем. Лека вечер, мерси много, чао. Чао, чао.